Шумен се проведе третото национално студентско състезание с наслов «Учим, за да помагаме», чийто домакин е филиалът на Медицинския университет Варна. Събитието е под патронажа на ректора на Висшето учебно заведение, професор Димитър Райков, който изпрати поздравителен адрес. На откриването присъстваха много официални гости. Искам да ви поздравя от името на цялото ръководство на университета, да поздравя тази част от топтящото сърце на Медицинския университет Варна, филиал Шумен. Искам да пожелая много здраве на всички участници и като преподавател в този филиал и като част от него, да ви кажа, че тази традиция, която сте поставили, със сигурност ще продължи с времето. В нашите предварителни разговори преди откриването на този форум се роди идеята до година този прекрасен форум, това състезание да се превърне в международно. Местната власт на Шумен, в лицето на община Шумен, подкрепя за пореден път инициативите на Медицинския университет и в частност филиала на университета в Шумен, които дават на младите хора възможността да обменят помежду си своите знания, своите умения, които са получили в обучението си до момента. Вашето мото «Учим, за да помагаме» е изключително смислено и аз ви пожелавам да стане ваша мисия «Учим, за да помагаме в България». Днес сме тук, за да напишем историята на сестринството и акушерството, така както от град Шумен е започнала историята и на България. Уважаеми студенти, участници в състезанието, вие сте силата и бъдещето на професиите медицинска сестра и акушерка. Докажете го през тези два дни на състезанието със своите знания и практически умения. В състезанието участваха студенти от 10 учебни заведения, в които се обучават медицински сестри и акушерки. С тях бяха и 38 преподаватели. Преди началото на състезанието бяха представени възможностите за обучение по двете специалности във всяко едно от тези учебни заведения. Мисля, че това е пътя да дадем възможност младите хора да общуват помежду си, да си правим тези виртуални разходки с представяне на университета, един нов момент в сценария на нашето трето издание на състезанието. Гледам, че има много усмивки по лицата на младите хора, очевидно това им харесва. Имам поглед върху трите състезания и те са все по успешни, защото студентите така го приемат наистина като едно предизвикателство, самата подготовка да докажат значимостта на професиите си, да докажат знанията си. Разбира се, идеята това нещо да се случи в международен мащаб е, считам, че би било много полезно за бъдещето на нашите професии. С какво е полезно? Ами да, например, да видят докъде стигат знанията им, докъде стигат знанията на другите им колеги, студенти от другите университети, така както се казва, да сверят часовника и може би да се мотивират за повече. Състезаваха се 20 отбора. Първия ден студентите показаха знанията си на теория. Беше изтеглен жребий за реда на представянето на участниците и беше определено журито. Реших да се включа, защото за мен и за нас като цяло това е един шанс първо да се запознаем с колегите, защото това е важно в такава хуманна професия, да имаме връзка изградена с колегите и второ да докажем, че има бъдеще в специалността акушерка и да покажем знанията, които сме придобили в дългия процес на учене. Включвам се в това състезание, защото нашите преподаватели ми гласуваха голямо доверие, защото показвам доста добри резултати в обучението. Мисля, че сме много добре подготвени и дай Боже да сме първи. Вярвам, че имам знания и умения и мога да ги представя на всички и също така и себе си да уверя, че мога да помагам на хората.
втория ден студентите писаха есе, а след това показаха усвоените от тях до момента практически умения. В рамките на състезанието се проведе и национална студентска кръгла маса с наслов «Ние сме бъдещето на професиите медицинска сестра и акушерка».